Нека този часовник ви служи вярно. Ще бъде 9 часа, 15 минути и 10 секунди. Вижте, ако имате някакъв проблем, обърнете се към тези, които са ви оставили часовник. Аз знам за какво ги правят такива циркове. Кажете колко пари искат. Не знам. Цанко, не можем да направим предаване само за часовници. Чухте, уважаеми зрители, каква истината и то не от кого и да е. Чухте от един герой, от един доблестен човек. То си въпроси. Искам твоите хора да намерят едни неща там, дето не има мястото. Не е толкова лесно, колкото звучи. Извиняваш се на министъра и не забравяй за парите, бе. Простичко е.